Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате новините на ТВН на 21 юли понеделник. Аз съм Емануела Миланова. Вижте акцентите. Секретарят на русенския мотоклуб The Thunders загина при тежка катастрофа. Стотици деца се включиха в творческите работилници на детския музей на колела. Започваме емисията с трагична новина. При тежка катастрофа в събота вечерта край гара Бяла загина Ивайло Андреев, който бе секретар на русенския мотоклуб The Thunders. Днес той бе изпратен от близки приятели и членове на мотоклубове в цялата страна. Ивайло Андреев е пътувал с приятели за полски тръмбеж, за провеждащия се там рокерски събор. При навлизане в ляв завой е видял пред себе си тир, който изпреварвал друг. При опит да избегне сблъсъка навлиза в десния банкет. Моторът му поднася, пада на платното и 36-годишният мотоциклетист почива на място. Водачът на тежкотоварното превозно средство не е спрял. След сигнал на телефон 112, органите на пътна полиция успяват да го спрат на русенския булевард България. Става ясно, че той е турски гражданин на 54 години. Проверката му за алкохол е отрицателна. От областната дирекция на МВР потвърдиха, че след изтичане на полицейската мярка шофьорът е освободен. Прокуратурата обаче е повдигнала обвинение за причина на смърт по непредпазливост. Членове на рокерски клубове обмислят протестни действия, в това число блокада на граничните контролно-пропускателни пунктове и на основните магистрали в страната. Искането им е да се спазва ограничението за движение на тежкотоварните камиони в почивните дни, особено през лятото. Ивайло Андреев бе сред лицата на русенския рокерски клуб Thunders. След обелото в църквата Свето Възнесение, с шествие на рокерите бе изпратен до гробищния парк Басарбово. Още един пътен инцидент беляза изминалия уикенд, за щастие без жертви. Автобус с 40 деца от Беларус, прибиращи се след почивка по българското Черноморие, катастрофира в събота около 6 часа и 30 минути сутринта. Според втория водач на метри след разклона за Бъзънското ханче, на колегата му внезапно му прилошава, след което губи контрол над управлението на машината. Тя се отклонява в дясно и пропада в крайпътната канавка. Вратите на превозното средство остават затиснати, но екипажът и ръководители сигнализират на време телефон 112 и успяват да изведат децата през шофьорската врата и багажното отделение. Спасителните екипи и тези на спешна помощ, изпратени на мястото, оказват помощ на пострадалите. За щастие, децата се отървават само с оплаха и незначителни натъртвания и охлузвания, тъй като автобусът в момента на инцидента не се е движил с висока скорост. Изпратен е втори автобус, с който екскурзиантите да бъдат превозени до родината им. Пострадалият шофьор е откаран в русенската болница. Политическа новина. Учредяването на Народна патриотична партия Промяна, предвидено за неделя 20 юли, не се състоя. Причината – липсата на задължителните минимум 500 члена на събранието, според закона за политическите партии. Венцислав Ангелов, известен като Чикагото, каза, че за участие в учредяването на партията са били поканени много граждани на Русия и съседните градове. Били са раздадени 6000 флаера и разлепени 450 плаката, допълни другият съучредител Мирослав Станчев. По една или друга причина обаче необходимият брой съмишленици не е бил събран. Днес ще се опитаме да проведем конгрес по учредяване на Народна патриотична партия Промяна. Това име е запазено от мен преди около година в Силистки градски съд. Такава е процедурата. Кое е важното, което може днес да не се случи? Ние сме поканили много хора да дойдат днес да присъстват на нашия конгрес. По закон, закона за политическите партии в България, днес трябва да присъстват не по-малко от 500 члена на този конгрес. Евентуалната бъдеща партия няма да се обвързва с никого от управляващите в последните години. Промени в законодателството и конституцията са главните цели пред бъдещата политическа формация. Опитите за учредяване на партията ще продължат. На тема превенция срещу престъпността. 110 безработни са назначени в област Русе по програма Сигурност, за да пазят имуществото на хората по селата от кражби. Задачата им е да сигнализират полицията при риск от извършване на престъпления, да съдействат да не допускат кражби и други противозаконни посегателства, да следят за обществения ред. Вижте следващия репортаж.
26 от назначените безработни са в селата на територията на община Русе. Срокът на договора им е 8 месеца. Посетихме село Николово и ето какво сподели един от тях. Примерно на детската градина имаше оплаквания от полицията на извикаха. Има оплаквания, щупени стъкла, качват се децата горе по улиците на покрива чакам тако. И откакто почнаме да тръгнем, край. Назначените патрулират ежедневно и наблюдават 7-те детски площадки в селото, училището, детската градина и двата стадиона. В маршрута им е включена не само главната улица, но и всички малки отсечки. Освен това, те активно са помагали при разчистването от болите, в отводняването на канавките, съдействали са на възрастни хора, за да се справят с последиците от проливните дъждове. Убедени са, че от работата им има полза и че с тяхно съдействие намаляват противообществените прояви в Николово. Необходима информация за притежателите на кучета. От общината напомнят на новите собственици, че техните любимци подлежат на регистрация. Годишният данък е в размер на 25 лева, като при кастрация на животното стопаните се освобождават от това задължение. Важно е и чипирането, което се извършва от ветеринарните доктори. Поради отказа на достъп до републиканския регистър на кучета, община Русе е създала собствен такъв. Новородените домашни любимци подлежат на регистрация след навършването на 4-месечна възраст, като за целта се подава заявление в центъра на общината. Заместник кметът Свилен Иванов заяви, че се стремят да си сътрудничат с ветеринарните лекари в града. Към момента са регистрирани 730 кучета като домашни любимци. Моето мнение е, че има още доста нерегистрирани. Всъщност ние точно това искаме да постигнем. Ветеринарните доктори, когато регистрират в агенцията по храните, да подават такова заявление до общината и ние да имаме представа за бройката кучета и по този начин вече налагаме контрола на самото регистриране. Извършват се периодични проверки за разхождане на домашни любимци без повод по сигнали на граждани. Първоначално нарушителите се разминават с предупреждение, следва глоба от 100 лева, а след това е 200 лева. Заместник кметът увери, че кучетата по русенските улици ще продължават да намаляват и предстои ново разширяване на приюта. Първият по рода си детски музей на колела стартира своето пътуване от Крайдуновския град през изминалия уикенд. Културно-образователният проект на фондация Easy Art зарадва малките русенци и им предложи един незабравим ден. Вижте подробностите в следващия материал. Една от централните алеи в парка на младежта се превърна в първата спирка на пътуващия детски музей. В обособени творчески работилници студенти и специалисти от Националната художествена академия чрез игри и забавления запознаха малките русенци с 8 периода от историята на световното изкуство. Това е всъщност една програма, която ни е базирана върху една програма, която нашата фондация прави в 23 училища, между което има и едно русенско училище, което е включено в тази програма. И тъй като тя беше изключително успешна и ние провеждаме от 2 години, решихме защо да не направим един такъв мини проект, нещо средно между детски панаир и наш училищен проект, и така се получи музей на колела. Освен че научиха нови неща, мълчуганите създадоха и свои шедьоври. Разбира се, не липсваха и награди и поощрения за най-активните. Играя различни игри, правим неща от миналото, учат на неща, които ние не знаем още. А после като направим нещо на някоя игра, ни дават или картина, или някаква статуя и ги слагаме тук, къде им казват името. Да, рисувахме сърце, а на мен най-много ми хареса, когато рисувахме буквичките. Аз рисувам черешки. Другата година отново пак ще се видим. За своите творчески изяви децата получиха и дипломи за завършен курс по история на световното изкуство. Следващите спирки на детския музей на колела са Варна, София, Плевен и Пловдив. 20 деца от 4 до 7 клас ще се включат в проекта «Лято във военния клуб», който ще продължи до 1 август. Инициативата се провежда за трета поредна година и е съвместна идея на Русенския регионален съюз на офицерите и сержантите от резерва и запаса и изпълнителна агенция «Военни клубове и военно-почивно дело» към Министерството на отбраната. Децата ще имат възможността да посетят военни поделения и видят реална бойна техника и съоръжения. Ще се проведат занятия с Български червен кръст, за да се научат да оказват първа помощ на пострадал човек. Предвидено е излъчването на българско военно документално кино. Целта на проекта е децата да получат необходимите
знания и умения за оцеляване в критични ситуации, да се запознаят с системите и структурите на сигурността. Ежедневните занимания ще ръководи полковник Тодор Георгиев, който е приготвил редица изненади и любопитни прояви за участниците. Част от тях са стрелба с въздушна пушка и възстановка, чийто изворен материал е книгата за Таню Войвода. Искаме да направим една много хубава екскурзия до град Тутракан, където да се запознаем с Тутраканската битка. Там също е много интересно за тях. Надявам се, че ще успеем. Децата да ги научим малко на възпитание и на дисциплина. Очаквам да е наистина много интересно. Първото занимание, което се проведе днес, включи любознателна лекция с лектор подполковник Ангелов. Той запозна децата с целите, задачите и историята на българската армия. Лято във военния клуб ще се организира и от 25 до 29 август, когато участие ще вземат ученици от 8 до 11 клас. Русенските пловци на клуб по плувни спортове Астери Варна се завърнаха с нощи с индивидуални и отборни отличия от провелото се в София от петък до неделя републиканско първенство за юноши и девойки старша възраст. Младите пловци са затвърдили отборното си трето място след завоюването му за първи път през март. В смесената щафета са втори само след състезателите на Черноморе Варна, а в 4 по 100 и в 4 по 200 метра свободен стил са трети. Индивидуалните класирания от четвърто до осмо място окончателно са добавили необходимия брой точки за третото място на отбора. Сега предстои една почивка, заслужена почивка, защото децата бяха и на лагер, доста работа свършиха, сега една заслужена почивка, след това започва, след 200 на дена започва подготовката, като в календара предстои държавно отборно първенство за мъже и жени, в което те имат право да участват. От януари 2015 те вече ще участват под флага на Локомотив Русе. Това беше по-важното от днешния 21 юли. Останете с прогнозата за времето и рубриката Hotspot. Екипът на телевизия TVN ви пожелава спокойна вечер.